Similar to rose harvest, most lavender pickers are local members seeking seasonal work. But which are the specific techniques of picking lavender? Let's ask themselves. С сърп се реже. Със сърп, за да се запазят веществата в растението и да го щадим, нали? Да. Не се реже много отдолу, малко по-отгоре. По-отгоре, добре. Оставаме около 20 см сякаш. Трудно ли е? Не. Сега Митка ще ми покаже как се бере лавандула. Нека опитам и аз да се науча. Така, значи хващам от тази страна. Да. Вземам сърпа. И по-долу, да не се режи. Да. Малко ли хващам или това е достатъчно? Достатъчно. Много ти благодаря. А ти хващаш? Да. Помагаш със сърпа ръчно. Да. И режи се по-отгоре, защото да не се унищожава растежа. А ти горе-долу колко килограма лавандула събираш на ден? Ами, около 70, 80, 90. Изключително много. Indeed, picking lavender is really difficult, but in the end, the result is amazing.